След близо 11-часови дебати във вторник, комисията по бюджет отхвърли редица контролни мерки, които според министерството са необходими на приходните агенции, за да осигуряват постъпления. Днес обаче управляващите си стиснаха ръцете за парите на държавата. Мнозинството се консолидира около решение относно приходните мерки в бюджета, които вчера, знаете, на комисия бяха поставени на съмнение. Промяната ще бъде свързана с размера на фирмите, за които ще се прилага мерките за електронно плащане. До сега идеята беше да бъдат за фирмите с над 50 души персонал. Сега компромисът, който се постигна, да бъдат над 100 души. Останалите мерки ще бъдат приети, ще бъдат подкрепени. Така че най-важното нещо е, че ще има бюджет. Крачка назад са направили и от ГЕРБ СДС. Колегите се съгласиха с някои за касовите бележки на ресторантите, електронното плащане да бъде за фирми над 100 човека. В същото време ние приехме за касовите наличности, за плащането на фишовете по електронен път, за фонда. Да, против сме, но за да отидеме на по-голямата цел, еврозоната, и да не вдигнеме допълнително инфлацията, ще се съгласим и ще подкрепиме в зала това, което Асен Василев и колегите предлагат. А от Продължаваме промяната са готови на компромис за тока на бизнеса. Понеже обща цел еврозоната и Шенген, че тавана за цените на тока за бизнеса остава на 200 лева. Това е антиинфлационна мярка, която ще остане, така че да сме сигурни, че влизаме в рамките, които се изискват от механизмите за оценка за еврозоната. Последната дума по окончателните параметри на финансовата рамка за годината ще има мнозинството в пленарната зала.